Сега ще ви покажа още няколко разцветки от тези модели шалове. Един е в червено, другия е в синя разцветка, третия е сиво и кафяво, четвъртия е бяло и черно и петия е в по-ярко червени цветове, червено и черно. Привет от видеоканала на магазин Штурм. Днес при полеви условия ще ви представим един продукт. Това е палестински шал Шамия, 100% памук, който се използва за предпазване при полеви условия от насекоми, от прах, ползва се и при студ, ползва се и лятно време. При всякакви условия полеви е един много удобен и полезен продукт, много широко разпространение напоследък има, даже и сред младежи и сред всякакви възрастови групи. Тук с моя приятел ще ви покажем няколко варианта на поставяне, на ползване, на поставяне. Ето го единия вариант, той съвсем бавно го показва как се вързва, така че да защитава максимално всички части от врата, главата и остава само откритата част на очите, като ако ползвате някакви тактически очила или ако сте airsoftери, да ползвате някакви предпазни очила мрежести. По този начин всички части са защитени. Ето това е единият начин на връзване. Така, след малко ще ви покажа и следващия начин. Прави го нарочно така по-бавничко, за да може да видите начина на връзване, така отзади, леко асиметрично. Ето това е другия начин. Така. Тези шалове са в няколко